Здравейте, учителю на незнайното. Каква тема сте ни подготвили днес? Значи, главното интервю е чистия смях, като традиция, и около 10 на минути за окултния Орфей. И една прибавена идея, деликатна, така хубава, библейска. Орфей е велик животворящ, защото е умел да пробужда божествената душа. Орфей казва, над всички спомени на душата, от много прераждания, е споменът на любовта. В Египет Орфей с музиката се е разплакал Славей. Има такъв случай. Славея знаеше душа, паднал ангел, който обаче разбира от музика и така там чува нещо, което древен спомен за него. Спасението ще се случи, каза Орфей, когато Бог потече в човека. В Египет Орфей е разбрал, че Словото е тайна на тайните. Казва, съзерцавай своя произход. Любовта е вечната жена и всеки я търси. И когато я намери, той вече е над земната сфера. Често говори за любовта, за андрогина, както и да. Само пълното сливане на мъжа и жената съставляват тайното учение, чистата същност. Сливането с жената етер, нарича я някъде етер, може да създава нови светове и цивилизации. Всяко духовно име на човека се дава като знак за новия път и новата мисия. Така човек се подготвя. Орфей е дума, име и код, таинство за връзка с етерния свят. За него етерът или безкраят е бил главното светилище. Орфей е бил същество на истинската любов, етерната любов. И затова само такива посветени са могли да говорят за етера, което е и Царството Божие. Древното царство, да. Каква е причината, предвид, че Орфей слиза по земите на Тракия тогава, да отиде той в Египет? И бил е извикан ли? И призован? Значи учителя казва, че по него време в Египет е било центъра на бялото братство, най-изгъстения център. Не само Орфей. Заратустра, Тот, жреци, Питагор, Платон са ходили. Много са те, с които са ходили. И Орфей е един от тях. В една от вашите лекции вие казвате, че има една особена силна връзка между Орфей и Заратустра. Тоест, той е имал връзка с духа на Заратустра ли в Египет? Пряко са били заедно. Заратустра е ръководил храм. И той е бил в неговия храм. На физическо ниво са били? Да. Много богове са слизали на земята и жреци да покажат, нали? Така, Орфей означава този, който носи етерните лъчи. Той казва, тази тънка етерна светлина, тя няма нищо общо с тази, е майката на световете. Думата Тракия, после ще кажа нещо от да бъде светлина библейското. Думата Тракия произлиза от Ракхива, етерна светлина означава. Етерно пространство, в мистичен смисъл това означава чистото учение. Орфей казва, че Словото е слънцето на посветените. Всички сливащи се души в етерно единство и сияние се освобождават от мрачните земни странствания и прераждания. Учители ги нарича тежките прераждания. Те, с които са уловени от тежкия свят, както и да. Само чрез сливащи се чисто етерно души, Бог може естествено да се проявява. Бог е единството, той е божествени съпруг и божествената съпруга. Това е първата тайна на етера и на изначалния свят. Целостта, великата пълнота. И затова Орфей казва, нашия път е етерната любов, безкрайната любов и пълнота. Орфей казва, всички нечисти се боят от етерните чисти същества, а благочестивите им се покланят, но не ги разбират. Не ги познават. За тях те са като скъп и далечен спомен. Само посветеният в тайните ги разбира. Орфей казва още, Орфей искал Тракия да постигне връзка с най-висшия етер, с великата освободеност, тази тънка етерна светлина. Това е неговото учение, не е музиката му. И това е скрито от очите на смъртните хора. Етерната любов е божественият съпруг и съпруга, това е изначалната наситена любов.
Етерната любов е чистата обменяща се същност в мястото на безкрая. Това етерно сливане между души в Египет се е наричало Светая Светих. Етерът е древно и чисто Божие царство и мисията на Орфей била да върне траките в това чисто царство. Много е повел. Много. Орфей казва: докосни се до чистата любов и ще разбереш своя път. После казва: любовта е майката на таинствата. Любовта е източника на всички мистични блага на човека. Тези етерни същества, за които говорите, и тази етерна любов, която тече помежду, те са направили някакво израстване тук на земно ниво, т.е. са преодоляли, или те слизат като осветляване за земните? Значи не слизат и не са събудили в себе си същността си, душата си. Душата е етерна, чистия дух е етерен. Овладяният човек става етер, нали? Затова овладяването е много важно. Тук ще кажа една тънкост за светлината, понеже той загадна нещо за светлината. Има такъв стих: чувал си да бъде светлина от Библията. Много дълбоко неразбран стих от света, от църкви, от пастори, от богослови, защото виж за какво става въпрос. Няма да навлизаме, но ще загадна. Това означава да бъде светлина. Това е сътворяване на светлината. Това е падение. Това е ограничение, а тъмнината е безгранична. И Лао Цзэ и Мелхиседек го потвърждават и учителя. Тъмнината е всякога чиста безпределност, тайно скрито сияние, божествен мрак, и тя се намира в покоя. Защото в това нищо, тъмнината е част от нищото, в това нищо е сияещия Бог. Светлината е изпъдена навън да се учи. Само в нищото има завръщане, а не в светлината. Например, когато спиш, угасваш кружката, угасваш светлината. Защото в нищото е покоя, разтварянето. Нищо е много по-дълбоко от положително. За някоя празнота, за други е нещо положително, но то е древното присъствие на пълнотата. Той само ти загатнах, ще го тълкуваме след време на по-дълбоко ниво. По един изключително за пореден път и мистичен, и красив начин вие отговорихте. Тъкмо щях да ви питам за нищо и вие всичко го казахте без дори да задам въпрос. Когато Христос казва да станете синове на виделината, каква е разликата? Значи светлина и тъмнина са полюси. Виделината е свръхсветлината. Да виждаш в светлината, защото светлината също е голяма илюзия и заслепява. И само когато станеш нищо, излизаш от карми, от светлина, от тъмнина, защото другия свят е голяма илюзията на астралната светлина. Нали? И тя е уловила обаче та светлина, за която говорим, тя е прасветлината или виделината. И учителя много харесват тази дума. А външната светлина, тя е за сътворените. За сътворение. Тя е сътворена, паднала и много ограничена. Тя не може да спасява хората. Но много хора се хващат за нея, като мислят, че тя е важна. Може ли на финала на тази тема за Орфей, въпреки че вие имате много слово за него, споделено по темата, може ли да кажем, че той по времето на и Египет и в Тракия, където е бил син на слънчевото слово? Той тайно в Египет е научил много дълбоки молитви. Тайно дълбоко се е молил. За него молитвата означавала да вдъхваш Бога и да пиеш светлина, но тази изначалната, етерната светлина, нали? И оттам той прави скок. И реално се оказва така, че така както паневритмията при учителя е нещо естествено, което извира от него, така и музиката при Орфей е нещо естествено, но то не е дълбинното. Не, то е спомагателно средство, което може да помогне, може да не помогне. Ако беше само музикант, ще да е друга мярка. Нали? Да. Орфей има ли проявление днес над нашия свят? Има частични вселявания в хора, в учениците, с които имат връзка с него, защото чисти духове лесно се сливат Боже. И навсякъде тайно работят. Но то не е такова нещо. Тези същества да отидат някъде, да влязат и да се покажат. А пък ако се покажат, то е по някакви правила, които са чисти. А светилищата, които са в Родопите, те съхраняват ли в момента активно
носят ли този светлинен, бих казал, не енергиен отпечатък от Орфей? Когато влиза чистия дух, да. Когато е изтеглен, те се изглеждат на светилища, но нищо не могат да ти дадат. Но ако се отиде с подход, се отключва, така ли? Ако се молиш да го срещнеш известно време, а може да коства 1-2 години и повече, ще се срещнеш. Но чисти духови лесно се срещат, но доколко е важно, той зависи пак от учителя. Благодаря ви много. Да. Чрез чистия смях знам, че ще ще привнесете едно особено лечение на хората днес. Чистия смях е целителен, нали, защото спада към чистата енергия. Тук даже сещам се за друга шега, скоро, която тук няма. Значи, корейска рецепта за пуйка. Хващаш едно куче на улицата и го правиш на салата и на мишмаш. И в менюто го пише корейска рецепта за пуйка. Така почваме. Някои хора сутрин изглеждат фрапиращо зле. Аз не съм като тях. Аз съм зле през целия ден. Много е важно да имаш чувство и за себе си, да се шегуваш със себе си, да надраснеш ума, който се прави, който някой път сериозен пък изпуска. И тези шеги разтварят. Скъпа, готова ли си вече? Ще ходят някъде. Аз като ти кажа 5 минути, значи 5 минути. Какво ме питаш през половин час? Татко, знаеш ли колко е висока мама? Знам, 1,60 м. А откъде знаеш? Мерил ли си я? Не съм, но аз съм 1,80 м, а тя ми е дошла до гушата. Докторе, в депресия съм. Качвам килограми. Не от депресията, от кюфтетата е. Ще ме обичаш ли, ако съм тъпа и грозна? Ами аз сега какво правя? Студ, дъжд, изведнъж на вратата се звъни. Отварям и какво да видя тъщата. Леле, какво правиш навън в това лошо време? Бързо си отивай във вас. Тази сутрин се огледах гардероба. И как е? Много ли неща ти стават? За сега ми стават само слънчевите очила и джапанките. Скъпи, кой ти посъветва да се ожениш за мен? Знам ли, врагове много. И с обяснение на пътно-транспортно происшествие. И он така, и я така, и те така. Стана катастрофата. На изписване от психиатрията. Благодаря, докторе, не предполагах, че нищожество като вас ще излекува манията ми за величие. Скъпи, реших да ти взема за рождения ден. Какво да ти взема за рождения ден? Какво? Заплатата ти. Молих се на Господ да ми прати добър съпруг и той ми прати. Но съпруга ми въобще не се е молил да му се падне добра съпруга. И сега го съжалявам. Айди, кофи тайм. Извикал бригадирът и работниците се хванаха за кофите. Двойка родопчани на средна възраст гледат филма Годзила. Когато чудовището се появява, жената оплашено извикала: "О, леле, майко, вярна бе, че тая прилича на майка ти", казва мъж. В книгата за оплаквания. Хлебарките в този хотел бяха толкова големи, че ми помогнаха да се принеса куфарите. Седи един на високо дърво, минава друг, гледа го недоумяващо и пита: "Ред Бул?" "Не", казва човека от дървото. "Питбул." Питбул ма гони. "А преди толкова ме обичаше." "Да, обичах те, но тогава ти беше с 50 кг назад." Любов е, когато сърцето ти забие, ръцете ти се разтреперят, краката ти се подкосят, езикът ти се завърже. Той е при алкохола е същото. Откъде идваш? От салона за красота. И затворено ли беше? Разговор между приятели.
Вече не пия. Що така? Докторите не ми дават. Голям си будала, бе. Не искай от докторите, а от барманите. На обикновените хора им излиза и чемик на окото, а на вегетарианците лимец. Изпитвам чувство за превъзходство над жена ми заради много по-добрия ми вкус. Ето, например, аз съм избрал красива, умна и добра жена, а тя се е омъжила за идиот като мене. Добрият съпруг казва: мила, ти паркира идеално Мерцедеса и без това той беше ударен, котката и без това куцаше, а това дърво и без това никой не го харесваше. Доктор към пациента: отдавна не сте идвали тук. Болен бях и исках да оздравея, доктор. Надпис на надгробна плоча: Сара, не идвай тук толкова често, нека поне тук в този свят да се отдъхна. Лети македонска ракета на път до гориво. Командира пита: Гоце, какви дърва слагаш? Прави: слагай сега криви, че ще завиваме. Гитва в Сърбия обяснява на туристи: ако погледнете надясно, ще видите фонтан от 7 век преди Христос. А там отзад ще се строи храм и ще бъде от 4 век преди Христос. Добре, че има празници, че ми писна да пия само заради дезинфекцията. Един въпрос ме мъчи. Ако любовта е сляпа, как може да е от пръв поглед? А за Велик ден веганите ще ли да бойдисват картофи? Основната роля на котрето на крака е да се уверите, че всички мебели в къщата си са на мястото. Когато пия алкохол, ме наричат алкохолик. А защо когато пия фанта, не ми казват, че съм фантастичен? Какво обичаш да готвиш? Нещо лесно за миене. Когато се чудя дали да ям шоколад, чувам 2 гласа. Първия: изяж го, а другия казва: не го ли чуве, изяж го. Докторе, чувам гласове и не виждам хора. Много интересно. И кога се случва това? И когато говоря по телефона. Скъпи, забелязали, че тежа с 5 кг по-малко? По-малко от какво? Скъпи, когато се оженим, ще деля с тебе всички твои проблеми. Но аз нямам проблеми. Казах ти, когато се оженим. Потърпевш се оплакал пред съда. Тези хулигани ме нападнаха и ме откраднаха златния часовник. Съдията попитал: а вие не викахте ли за помощ? Как да викам, бе, господин съдия? Имам златни зъби. Един опитен ловец на мечки винаги ще пусне неопитния напред да се запознае с мечката. Скъпа, прекрасна си като тези цветя. А аз мислех, че съм прекрасна заради като златна гривна. Не, прекрасна си като тези цветя. Тоше, миличък, моите съболезнования. Чух, че тъщата умряла. Навярно нещо със сърцето. Не, задави се с сандвич с черен хайвер и френски коняк, който закусваше. Боже, каква красива смърт! Един купувач в магазина пита: подбрани яйца. Откъде са подбрани? Продавачът му казва: от подбрани кокошки. Че тези кокошки не се ли съпротивляват? Тези, които се съпротивляват, се продават на съседния щанд. На касата в магазина: господине, плащането с вашата карта не минава. Така ли? Тогава пробвайте с вашата. Ако ти сърбят 2 ръце, единия крак и малко гърба,
Ами вземи се и скъпи. Скъпи, защо не си сменил памперса на бебето? Пълен е. Защото има още място. На пакета пише до 12 кг. Скъпа, какво има за вечеря? Нищо. И вчера нямаше нищо. Да, така е, защото съм сготвила за 2 дена. Посегнаха и на кремвишите. Така ли? Да, ще им слагат месо. Той си тръгна и тя викаше след него. Добре, ще си обръсна мустаците да започнем от начало. Как мислиш, има ли хора на луната? Разбира се, не виждаш ли, че свети? Майка към дъщеря си. Дъще, само на 34 години си. Не се тревожи, все някога и ти ще срещнеш нещастника на мечтите си. Един си кара трабанта с 100 км в час, спира го полицай и казва: 100 лева глоба, абе дай още 50 лева и го взимай. Жена, взех решение, спирам пиенето. Ти откачен ли си, бе? Що? Ами сега кой ще ме нарича красавица? Скъпи, ти предупредили родителите си, че съм малко шантава и луда. Казах, че не си като другите, ама в детайли не съм влизал, пък и нали ще те видят. И ще блеснеш. Жена подава в полицията заявление, че мъжът е изчезнал. Полицая пита: какво да му кажем, ако го намерим? Предайте му, че майка ми се обади и каза, че няма да ни идва на гости. Мамо, аз ще се омъжа само когато срещна голямата любов. Да, дъще, в случай, че нищо по-добро не се появи. Кажи ми, татко, аз осиновен ли съм? Мислиш ли, че ако с майка ти можехме да избираме детето, щяхме да вземем такъв идиот? Обичаш ли ме? Добре, бе, жена, защо от сутринта още да почваме с скандали? Две свободно отглеждани кокошки разговарят. Едната пита другата: скъпа, ти какви яйца снасяш? От 20 стотинки. А ти? Аз от 22 стотинки. Толкова напън за 2 стотинки. Изтъпанчва се корабния плъх пред капитана. Тихо, защото ще имаме учебна тревога. Да не се шашка тия мисълта ми. В Италия всички пътища водят към Рим, а у нас всички пътища водят към автосервиза. Един човек казал на Буда: искам щастие. Буда му отговорил: махни аз, това е егото. После махни искам, това е желанието. И така виж как накрая оставаш само с щастие, с нищото, блаженното състояние. Това е тънка. Чета си хороскопа сутринта, цял ден ще ви се спи, а към вечерта ще започне да ви се пие. Тези астролози много познават. Стара маймуна обяснява на млада какво е условен рефлекс. Сега ще натисна този бутон и онзи идиот с бялата престилка ще ни донесе по един банан. Лесно е на жените. Защо? Отидат на лекар без грим и веднага им дават болничен. Страх ли ви е от жена ви? Защо да ме е страх? Изпрал съм, измел съм, сготвил съм. От какво да ме е страх? Началник се кара на подчинените. Не те ли е срам? Закъсняваш 2 часа. Аз на твое място изобщо не бих се показал на работа в такъв случай. Да, но аз съм, за разлика от вас, съвестен и идвам на работа. Маме, на колко година трябва да стана, че като изляза вечер да се прибирам, когато си искам? Сине, дори и баща ти не е стигнал до тази възраст. Ало, мило, сърдиш ли ми се още? Не. За малко щях да ти купя цветя за гроба. При фризьора.
искам да ме направиш красива за довечера. Да, бе, да. Тя, майка ти и баща ти не са успяли, че аз ще се оправя. Край. Развод. Ти непрекъснато си пиян. Леле, кога съм се оженил, ма? Как така? Пак ли съм бил пиян? Вчера оставих пиенето. Честито. Но защо си тъжен? Ами не мога да се сетя къде го оставих. Обяснете, защо в данъчната декларация не сте вписали още 17 недвижими имота и един самолет. Ами от скромност. Вашето куче ме охапа, искам компенсация. Тихо, аз и сега ще го хвана, а вие го хапете и нахапете колкото искате. Галето се качи на кантара и го вчупи. Така и не разбра дебела ли е или не. Каква е разликата между жената и мечката? Мечката ти изяжда веднага, а жената цял живот. Докторе, може ли без заобикалки? Окей, Свети Петър съм. Тате, защо мама ти вика прасе? Защото и ям буламачите. Моята жена ми противоречи по всяко време, по всякакъв повод. Ти си късметлия, на моята ни трябва повод. Реших да не чакам до есента и да се депресирам още днес. Татенце, да си вземем котенце. Не може. Ще яка много по килима. Ами да си вземем тигърче тогава. Не, ние ще якаме по килима. В кабинета на очния лекар. С коя буква показвам? Пациента? А вие къде сте? Сетих се за две блондинки, едната се хвали на другата. Бях на очен лекар и какво ти казаха? Да научиш азбуката. В българската болница ти поставят 2 вида диагноза. Нищо ти няма. И какво си чакал до сега? Пена отиде да й пострижат само връхчетата, но фризьория някак се убеди да махне целия мустак. Комплимент. Познавам къде по-грозни в тебе. Мъж се кара на касата в магазин. Но нали самата вие казвате, че не сте виждали в живота си банкнота от 75 лева? Тогава откъде знаете, че са фалшиви? Габровец чете книга и от време на време гаси и светва отново лампата. Какви ги вършиш? Пита жена му. Когато прелиствам страниците, мога да прелиствам страниците на тъмно. Големи грижи около тази сватба. Родителите искат църковен брак, а ние граждански брак, а младоженеца изобщо не иска да се жени. Научих се да готвя. Сега се уча да ям това, което готвя. Опасна работа. Никога не се подигравайте на глупав човек. Някой ден може да стане министър. Мъж едва продумва. Скъпа моя, много те моля, говори по-тихо и по-бавно, че от половин час не мога да разбера за какво си абсолютно права. Мамо, каква си била, когато срещна татко? Пияна и заляна. Антон ме помоли да му стана съпруга и да го направя най-щастливия човек на света. А ти, кое предложение прие? Свещеникът: кораж, госпожо, да знаете, че вашия мъж е щастлив на оня свят. Тъкмо това ме огорчава. Мила, ти сигурна ли си, че правилно си приготвила рибената чорба? Ама моля ти се, бебчо, разбира се. Всичко е както трябва. Тогава защо в моята чиния
рибите плуват и ми ядат картофите. Здравейте, аз съм блогър, политик, инфлуерсън, веган и модел. Спокойно, и аз за нищо не ставам. Канибал пита мисионер, който се опитва да го убеди да не яде хора. Добре де, ако Бог не е искал да ядем хората, защо ги е направил от месо, а не от желязо? Ванка, какво искаш да кажеш за молекулите на ракията? Много добре се съчетават с молекулите на туршията. Лекар преглежда пострадал пациент. Да, всички кости са си цели, само че някак си подредбата им е по-друга. Интервю за работа. Имате ли справка, че сте психично здрав? За съжаление, не. На път за тук, извънземните ми откраднаха. Да предадеш много поздрави на баща си. Ама докторе, той почина преди няколко години. Знам. Комар охапал наркоман и 2 дена наркомана мисли, че е свръхзвуков изтребител. Тъмна нощ, селска къща, на вратата се чука. Извинете, дърва трябват ли ви? Не, благодаря. И на сутринта дървата ги нямало. Да уточним за съда. Вие женен ли сте? Не, аз по принцип си изглеждам изтормозен и измъчен. Защо запалихте пожара? Ами аз като минавах, той си гореше. Обадих се на пожарната, обаче те докато додат, аз го изгасих. Обаче си рекох, че те ще ме глобят. И реших пак да го запаля. Доктора ми предписа спирт. Абе да не е било спорт. Възможно е. Иди му разбери на почерк. Срещат се 2 приятели. Единият е младоженец, другия го пита. Как се чувстваш като женен човек? Чудесно. Вече не се карам с чужди хора. Кафето е нужно за оцеляване. Динозаврите ни пиха кафе. И видяхте ли какво се случи? Чули какво? Откриха вода на Марс. И сега? И сега има 2 варианта. ВИК обмислят варианти как да я начисляват към месечната ни фактура. Учителят води курс по география на 20 блондинки. Задава въпрос. Къде се намира Америка? Михаела, една от блондинките, става и намира Америка на картата. Браво! А кой е открил Америка? 19 блондинки стават в хор и казват. Михаела! Научих папагала да говори. И какво? Вече 1 час говори с някакъв от мобилния оператор. Жена се оплаква на приятелката си. Вчера поисках от моя Гошо 100 лева за разкрасителни процедури. Гадината му с гадина ме погледна от главата до петите и ми даде 500 лева. 2 габровци решили да си направят орташка баница. Единият донесъл тавата, а другия рецептата. След обир на голяма банка, ще броим ли или ще чакаме по телевизията да съобщят каква е сумата и тогава ще делим. Рангеле, виждаш ли как са се подредили звездите? Какво ли означава това? Че са ни откраднали палатката. Иванчо, татко ти вкъщи ли е? Не, замина. На почивка ли? Не, замина с мама. На неделната литургия пастор към вярващите да затворим очи и да се помолим на Господ да ни отвори очите. На улицата лежи мъртва котка, 3-годишно дете пита майка си.
какво се е случило с тази котка? Ами умряла е и отишла при Господ на небето. И Господ какво? Фърлил е обратно ли? Скъпа, сгреших. Ти беше права. Хайде да се помирим. Добре, почакай тогава, не яш тази манджа, ще приготвя нещо друго. И да пиеш по 3 пъти на ден, казал доктора. От кои хапчета, докторе? Кой ти говори за хапчета, бе? Пий ракия. А ще оздравее ли? Кой ти говори за здраве, бе? Нали силата? При психолога опишете отношението си към алкохола с една дума. Сипвай. Едно време какви мъже имаше. Удариш го стигана, стане, поизтъпа се и налие се една ракия и напред. А сега звъни на мама. Гледам, че имаш излишни килограми. Това не са излишни килограми, а резервни килограми. Полицай спира жена за превишена скорост. Когато ви видях да завивате насам, си викам, най-малко 70, казва полицая. Знаех си, с тази шапка изглеждам по-възрастно. Иванчо пита баба си, баба, да си ми пипала хапчетата? Махни хапчетата, ти видя ли дракона в кухнята? Ами русалката на терасата. На теб ти е скучно, самотно, лошо ти е. Тогава аз идвам при тебе и ти ще разбереш колко ти е било добре. Перничани в Африка. Жоре, мама, не дей дърпала за опашката, може да има бълхи. Един поп се качил на самолет, дошла стюардесата и го питала, какво иска да пие. Дигнал се самолета на 1000 метра и той поръчал водка. Дигнал се на 2000, пак водка. Когато самолет се дигнал на 5000, той поръчал минерална вода, а стюардесата го питала защо. Попа казал, шефа е наблизо. Мъж обикаля около ударената от жена му кола. Върти нещо в ръцете си и си говори. Така, скъпа. Капачката на радиатора е здрава. Остава да завинтим една нова кола и всичко е окей. Скъпи, къде си? На спирката. Чакам автобуса. Айде побързай. Моля те. Добре, ще чакам по-бързо. Кацаджия спира кола. Вашите документи. Казаха ми да не ви ги давам. Ама, госпожо, кой ви каза? Казаха ми да не казвам. Тя толкова се беше ядосала на мъжа си, че не го дочака да се върне и започна скандала сама. Съобщение от МВР. Снощи към 19 часа банда терористи са превзели избата с алкохол в Мелник. До 12 часа по обяд те все още не могат да формулират исканията си. Отче, ще може ли да не псуваш докато се изповядвам? Че още много имам да говоря. Чух, че си на диета. Така е, да. А току-що изяде 3 баници. Да, ама исках да изям 8. Скъпи, имам добра новина. Каква, миличка? Не си плащал на празно за страховката на колата. Жена се обръща към пластичен хирург. Докторе, дали не бихте могли да осъществите някакво вмешателство във външния ми вид с цел подобрение? Докторът те оглежда дълго и внимателно, след това казва: съжалявам, госпожо, но няма да мога. Обезглавяването е забранено. А преди да се оженим, казваше, че си готов да умреш заради мене. Добре, давай я с мусака и напред. Тък му се примирих, че кантара ме лъже, той огледалото започна. Разговор между близнаци. Къде ходиш, бе? Мама вече 2 пъти ме къпи.
Две блондинки си говорят по телефона. Какво правиш, бе, Муцка? В градината съм, поливам цветята. Ама то валима. Знам. Спокойно, взела съм чадър, не съм глупа. В зоопарка разгневена жена гони мъжа си. В отчаянието си той се скрива в клетката с лъвовете. Жената крещи. Веднага излизай оттам, страхливец нещастен. Клиент в ресторант. Келнер. Поръчах си пържола, а не я виждам. Вляво от домата повдигнете грахчето и ще я видите отдолу. Съдия пита подсъдимия. И не се ли страхувате, когато обирате някоя каса? Разбира се, че се страхувам. Ами ако е празна? Слушай, не казвам, че жена ми е дебела, но яде в сателитна чиния, а когато пости, яде в леген. Катастрофа без БМВ е като сватба без булка. Доктора пита първокласник. И след малко ще свършим, после има вторите в Тирбор. Ще го изкараме. Доктора пита първокласник. Някакви оплаквания от уши и нос. Да, пречат ми, като си обличам пуловера. Сестрата пита болния. Жена ви не е дошла нито веднъж на посещение при вас. Странно. Не идва, защото и в тя е болница, но това е ужасно. Да, ама тя първа почна боя. Скъпа, отвори този ковчег, аз още съм жив. Млъкни, бе, миличък, докторите знаят по-добре от тебе. Между приятелки, представяш ли си, 3 месец не можем да започнем ремонта в банята. Защо? Ами каквито и плочки да изберем, мъже ми все е съгласен. Жена, паднало ми е кръвното. Как да ти помогна? Скандал искаш или да ходя да блъсна колата? Ако в тенчерата нещо плава, това са витамини. Ако потъне, това са минерали. Ако се опитва да излезе, е белтъчини. Обичам те. И защо така? До сега си живяхме нормално. Я не ми обърква ежедневието. Продължение. Баба се спира от умиление пред детска количка и пита. Какви прелестни близначета. И двете ли са момченца? Не, само лявото. Дясното е Диня. Фармацевт към стажант. А от това шишенце сипваме, когато рецептата съвсем не се чете. Катаджия спира кола в края на тежък работен ден. Добър ден, сержант Иванов. Моля парите за проверка. Татко, обичаш ли печени зеленчуци с много подправки? Обичам, сине. Знаеш, че това ми е любимото. Тогава да знаеш, че подпалих градината. Из габровска рецепта. Добавете 2 вилици олио. Когато мъж мълчи, значи е мислител. Когато жена му мълчи, значи мислителя е загазил. Ела с мен, ще ти покажа свят, пълен с чудеса и тайни. В хладилника ли? Да. Скъпа, не плачи, не си дебела.
Ти пък откъде знаеш, че за това плаче? Стига ли, то е очевидно. Виж се, ти си трагично дебела, аз бих плакал, а сега отиших ли те? Вие ли сте пациент? Вие ли сте пациентката с шизофрения? Да, ние сме. Аз съм цяла група доктори. Служете си хубаво очалата. Седи мъж в ресторанта, вика келнера и го пита: певицата изпълнява ли желание? Да, господине. Тогава и кажете да млъкне. Един българин умира и се възнася на небето. Господ го посреща лично и го пита: българино, имаш ли въпроси? Да, Господи. Кога здравословната система в България ще заработи нормално? Здравната каса. Господ се замислил и за момент и казал: няма да бъде по мое време. Само мъжете по чехъл питат жените си дали могат да отидат на кръчма. Ние, истинските мъже, знаем, че не може. Летят в самолет мутра, поп и ученик. Изведнъж самолета се поврежда и започва да пада. А имало само 2 парашута. Мутрата казал: взимам единия парашут, защото съм най-здравия, умния и знаещия. Давам пари на много хора помагам. Взима парашута и скача. Попа погледнал ученика и каза: малкия, аз съм твърде стар, а твоя живот сега започва. Затова вземи парашута и скачай. Ученикът го прекъснал: виж сега, дядо попе, скачаме и двамата. Парашутите са 2. Оня, най-умния, надя на моята ученическа раница и излетя. Думата на мъжа е закон, а думата на жената е поправка на закона. 2 мацки си говорят: не е лесно да си жена. Знаеш, че си създадена да направиш някой мъж щастлив. Да, обаче е трудно да намериш къде се е скрил този нещастник. Ще приемете ли тази жена за своя законна съпруга? Да, отче. И така, смятай, синко, че за последен път те питам. Риска е голям. Между евреи: ще те предам цели 10 пъти, а ти мене и веднъж не можеш. Прав си, за тебе никой няма да даде пукната пара. Мъж в аптеката: дай ми нещо за гърлото. Нож или въже? Ако на 20 години си бил идиот, на 60 години си пак идиот, но с 40 годишен опит. Озрял идиот, разцъфтял. Харча всичките си пари за психологията. Защо? Какво ти се е случило? За психолог. Защо? Какво ти се е случило? Нещастие. Ожених се за нея. Тя: миличък, ще ми дадеш ли да облека една от твоите тениски? Той: не, вече 2 ми ги разтегна, а 3-та се скъса. Баща съветва дъщеря си: дъще, вече си голяма, време е да завъртиш главата на някой глупак. Ако не знаеш как, питай майка си. Ще се развеждам. От 5 месеца жена ми не е проговорила. Помисли си добре. Такива жени много рядко се срещат. Доктори, дължавай живота си. А, не, дължите ми 1000 лева. Защо Великата китайска стена влиза в 7-те чудеса на света? Защото това е единственият продукт на китайското производство, който не се разваля за по-малко от месец. Съдията пита обвиняемия: защо сте сам? Къде е адвоката ви? Ами като разбра, че наистина не съм откраднал тази сума, ме напусна. Габровец спори в хотел на морето: добре, да намалите малко цената, много е скъпо. Не, няма как, господине. Вижте колко е хубава тази гледка към морето, невъзможно е.
Ами ако обещая да не гледам. Когато ви е криво, си купете воден пистолет, напълнете го с ракия, лъпнете дулото и се застреляйте. Какво носите в чантата си? Нож, пистолет, бомба. А това до тях какво е? Ще влиза някакво в заведение. Това какво е? Вафла. Не може да влизате с храна в киното. Като ви гледам сметката, все едно през чешмата ми е минало половин Средиземно море. Това не е нищо. Преди малко един плати като за Тихия океан. Сметката за вода. Жена ти умее ли да готви? Умее, но аз не умея да ям което тя готви. Жена какво има за закуска? Икея сандвич. Какъв е този сандвич? Всичко е в хладилника, само трябва да го сглобиш. Брат, нормално ли е при наличието на жена у дома аз да готвя, а тя какво прави? Тя цепи дърва. Мъж хванат в незаконна сеч е осъден на 5 години законен дърводобив. Едно време мама викаше: учи много дъще и ще стигнеш далече. Права беше, сега бера маслини в Испания. Вече си мисля, че първа е била Ева, а после Адам. Защо? Защото в Библията е писано: в началото бе Словото. Доктор, има ли някакво лекарство за ослабване? Има. Лепенка на устата. Жена звъни на мъжа си по телефона. Миличък, мисля, че в карбуратора на колата има много вода. Ох, малалке, ти от кога разбираш от карбуратори? Нито знаеш какво представлява, нито знаеш къде е. И къде е колата? В реката. Жена посвещава мъжа си в затвора. И как се чувстваш тук? Като вкъщи. Не можеш да излезеш и храната е една никаква. Скъпа, да, тъй го четахме. Военен влиза вкъщи и заповядва: жена, веднага ракията, салатката и нещо за мезе, а вълшебната думичка на бегом. Един нашенец е на екскурзия в Палестина. Водят го в едно езеро с едно параходче и попитал той за цената: $50. Абе, вие луди ли сте, бе? Ама, господине, вие не сте ли чели Библията? Тук в това езеро Христос е ходил по водата. Напълно го разбирам човека. При тия цени той е ходил пеша. Скъпи, хайде да си купим кола, ще се науча да шофирам и ще видим свят. Този или оня свят. Габровец, след като е измил чиниите, пита жена си: Ленче, а сега мога ли да гледам телевизия? Може, мъжо, но без да го пускаш. Яла си чесън. Да, откъде разбра? От 7 метра. Животните наистина усещат предварително задаващите се бедствия. Кучето ми, например, лаеше по жена ми още преди да се оженим. Иванчо, тебе баща ти бие ли та? Ние сме 10 братя и аз съм най-малкия. Докато стигне до мене, вече е изморен. Отче, може ли да ви помоля нещо? Да, чедо мое. Спрете да цъкате с език, докато се изповядвам. Преди месец доктор е препоръча на Пешо да пие повече желязо. До тук Пешо успя да изпие колата, гаража и пералнята. Скъпи, дебела ли ти се виждам? Спи сега, утре ще се караме. Между луди. Ти да не търсиш края на въжето. Да, не го търси. Аз вчера го отрязах. Какво означава разделно хранене? Мухите на една страна, супата на друга. Скъпа, не слагай толкова много чесън. Защо? Нали го обичаш? Да, но това все пак е торта.
Немия казал на глухия, че слепия видял как куция гони влака, за да му напомпи гумите. Гледах я и си мислех, леле, тая жена е страшна, а вътрешният глас ми нашепваше. Нищо, че е плашило. Тя ще пази къщата. Обичам красотата. Ето, например, минавайки покрай хладилника, ми е абсолютно невъзможно да не отбележа неговия лъскав дизайн и най-вече съвършенството на вътрешния му свят. Къде сте роден? Пишете. Казахстан. Абе ти ли ще мълчиш? Казвай по-подробно. Добре, господин полицай. Така, пишете. Кармамгулийския район, Казил Будхир, област К, село Яндин, Гулкун, Култан. Така, ще запишем само Казахстан. Аз ви казах в началото. Те там са думите и селата. Как те? Интуицията е дадена на жената да отгатва намеренията на мъжа, за които той дори не се сеща. Правя за интуицията книга. Интересно, да им Боже. Така. Жена посещава мъжа си в затвора и как се чувстваш тук, като вкъщи? Да, той го четахме. Пациент се оплаква на психиатъра. Докторе, в последно време съм притеснен за умствените си способности. Какви са симптомите? Много тревожни. Всичко, което каже жена ми, изглежда разумно. Мъж се връща от работа, жената слага на масата торта и пали 18 свещи. Кой има рожден ден? Моето кожено палто, скъпи, днес навършва пълнолетие. При зъболекаря, защо така крещите? Още не съм ви докоснал. Даже зъба. О, какво? Мислите и да го пипате? Скъпа, готова ли си най-после? Аз като ти кажа 5 минути, а ти за 5 минути какво ме питаш през половин час, казах ми. Някои се повтарят. Значи. Често ли имате вземане-даване с кат? За сега имам само даване. Вземане съм нямал. Пиян ли си? Не, тогава кажи. От едноклетъчните еукариоти само метамомонадите и микроспориадите нямат митохондри. Пиян съм. Господин депутат, вие сте откраднали 10 милиона от бюджета. Какво ще кажете на вашите избиратели? Извинявайте. На колко години е женати? Не знам вече, ако я слушаш е с 2 години по-малка от големия ни син. Мерцедес се врязва във валяк. Шофьора на валяка става, изтупва се и умрял от страх, гледа как мутрата от колата говори с някого по телефона. След минути спира полицейска кола, полицая прегръща нежно шофьора на валяка и започва. Разказвай, как го изпревари, как го засече? Защо си го бъснал с така луда скорост 200 км? Защо си превишил? Плащай. Бабо, защо всеки ден те докарват с полиция? Ходя на пазар, чадо, и за да не плащам автобус, казвам, че съм се изгубила. Нов закон на физиката. Тяло, застанало пред хладилника, няма намерение само да гледа. Скъпа, обичам те, въпреки всичките ти недостатъци. Какви недостатъци, бе, говедо? Сине, къде намери тая мома, бе? Под фара на Созопол, тате. Не светиш ли тоя фар, бе, сине? Татковото. Габровец намира много пари до една празна пачка, до една празна пейка. Брои, 3000, не стигат.
искал повече да намери. За да запомниш рождения ден на жена си, е необходимо само едно. Да го забравиш и веднъж. Комшо, чух, жена ти е катастрофирала с новата ти кола. Пострадала ли е? Още не, заключи се в спалнята. Жена, какво си сложила в кекса? Тайна, мило. Ама, Патко, кажи веднага, ма. Аз съм в интензивното и докторите питат. Господ създава земята, гледа я и си казва, колко е хубава. После създава небето и си казва, колко е хубаво. После създава мъжа, гледа го и си казва, колко е хубав. Накрая създава жената, поглежда и си казва, какво пък толкова да му мисли мъжа, ще се гримира. Жена се моли, Господи, моля те, направи така, че когато отида до магазина, да купя само това, за което съм тръгнала. Надпис на надгробна плоча. Тук лежи жена ми, а аз у дома си почивам в покой. В мир и покой. Не може да си толкова тъп. Може, живеем в свободна страна. В колата мъж към жена си. Добре, млъкни за малко, да чуя поне дали запали двигател. Жена казва на мъжа си, ще отида на море без тебе, но ще си мисля само за тебе. Що не стоиш тук, па да си мислиш за морето? Доктора, жив сте по някакво чудо Божие, пациента. Значи не трябва да плащам на вас, а на Бога. И да знаеш, че ако телефона не ти звъни, това съм аз, която не ти се обажда. Вероучение в началните класове. Стефчо, ти искаш ли да отидеш в рая? Искам, но мама каза след училище веднага да се прибирам вкъщи. След семейна караница. Мъжът, защо ми пращаш празни СМС-и? Жената, защото не ти говоря. Горещо лято е в автобуса и нетърпима жега. Не може да се диша, пътниците плувнали в пот и мърморят недоволно. Шофьорът им казва, ако не млъкнете веднага, ще включа парното. Тръгнали двама вампири на лов и виждат един мъж, какво ще кажеш за този? Виждаме се охранен. Абе, остави го, не виждаш ли халката на пръста? Този отдавна са му изпили кръвчицата. Двама сядат в крайпътно заведение и си поръчат 2 соди. И гледай чашата ми да е чиста, обажда се единия. След малко келнера пристига със содите и казва, ето, заповядайте, за кого беше чистата чаша? Клизма с люта чушка значително подобрява подвижността на ставици. Инструктор към блондинка в колата. И отново напомням, най-важно да не изпреварваш в насрещното. Събрали се приятелски семейства на купон. Един от мъжете се хвали. У дома аз съм първа цигулка, а жена му казва, по-добре кажи кой те е диригента. Хайде с нас, купона ще е як. Не, последния път така се натрясках, че съм припаднал. По някое време съм се надигнал и съм почнал да танцувам на масата. Случва се. Да, ама патолога се оказа със слабо сърце и умря. Семейство се канят да ходят на гости в ресторант. Мъжът се приготвил и чака, а жена му още пред огледалото. Той я пита, а кога ще тръгваме? Кажи ми поне ориентировачна дата. Двама борци отиват на балет. По едно време единия заспива, другия започва да го бута. Събуди се, бе, заради тебе тия на сцената ходят на пръсти.
Жена се възмущава на мъжа си. Отново си пиян, вчера бях направо щастлива да те видя трезвен. Мъжът, днес е мой ред да съм щастлив. Два комара си говорят. Хората вече не са като едно време. Сега са пълна химия. Нямат вкус. При избор на плажна чанта най-важното е да се убедите, че притежателят е навлязал доста навътре в морето. Иванчо, дай ми един пример за прозрачност. Прозорец, госпожа. А за още по-голяма прозрачност. Ами отворен прозорец, госпожа. Жената. Скъпи, смятам да купя месо от растения. Казва, че било много авангардно. Ще го едеш ли? Мъжът. О, няма проблем да ям такова месо. Но имам едно изискване. Растението преди това да е изяло едно хубаво прасенце. Жена, като умра, не ми сваляй халката. Що бе, Гоше? Нека Господ да види, че съм бил в ада и да се смили над мене. Скалното катерене. Казва ли с нищо? Скалното катерене представлява най-трудния, най-бавния и най-опасния начин да стигнеш там, където нямаш никаква работа. Всички полицаи те питат дали си пил. Никой не се интересува дали си ял. Миличък, искам да живея с тебе дълго и щастливо. Скъпа, ако ти живееш щастливо, аз дълго няма да изкарам. В училище Иванчо днес за първи път домашното по математика е правилно решено. На какво се дължи това? Ами татко нямаше време да ми помогне. Госпожо, свети зелено, защо не преминавате? Господин полицай, как си представяте? Аз с червена чанта, с червени обувки, в червена кола, да мина на зелен светофар. Абсурд. Докторе, много зле се чувствам. Пиете ли? Не. Ами как искате да се чувствате добре? Пътешественик разказва в бар приключенията си. В Хималаите загубих пръстите на краката си. Златната осойница ме охапа в Бразилия. Бих се скъпяла мечка в Сибир. Обаче най-страшното ми се случи в Созопол. Какво? Неочаквано срещнах жена ми. Окончателно разбрах, че животът ми е лош, когато черна котка ми направи път. Надпис на опаковка на кремвиша. При приготвянето на този продукт не е пострадало нито едно животно. Върви много пиян по улицата и разминавайки се със случайен минувач, повръща в дрехите му. Минувача му казва: видя ли какво направи бе свиня? Такава. Пияния му казва: кой е свиня бе? Виж са! Виж се на какво приличи. В съда. Обвиняеми, обяснете защо, разбивайки сейфа, сте взели само парите, а не и бижутата. Господин съдия, сега говорите точно като жена ми. Директора на затвора към осъдения. Ти си млад човек. Как ли се чувства баща ти, като знае, че синът му е в затвора? Ами не знам, питайте го, той е в 8 килия. Скъпа, абе мисли когато говориш. Пробвах, ама не ми пречи да говоря. В болницата карат мъж с нож, забит между лопатките. Доктора в приемната съчувствено го пита: боли ли ви? Само когато се смея. Какво правиш? Ям, а иначе пак ям, а когато не ядеш, търся нещо за ядене. В оптиката. Какви очила желаете, господине? Но госпожа, откъде знаете, че ми трябват очила? Вие не влязохте през вратата, а през витрината.
Извинете, хлябът пресен ли е? Не, ужасно старе и мухлясал. А онези питки, хляба е по-хубав. Докторе, може ли все пак да ми мине без операция? Имам жена, деца. Няма начин, аз също храня семейство. Стоиш прав, разширени вени. Има още колко 10 на 15 минути. Нормално, добре. Стоиш прав, разширени вени. Седнеш, хемороиди. Влюбиш се, инфаркт. Да си полегна, викам аз. Намира някакъв стара бутилка на брега на морето и гледа вътре дух. Търка бутилката, никакъв ефект. Търка час-два и накрая от бутилката се вява течен глас. Извади тапата, бе, идиот. Крие от съпругата си част от заплатата. Намерих място, където никога няма да я открие. В задната част на много стар, неработещ радиоапарат, прашасъл. Стои за декорация. Днес чувам от жената. Знаеш ли, търсих сол и намерих пари в нашето старо радио. Сол? Тя търсила сол в радиото. Съпругът, колко вкусна салата, скъпа. Сама ли я купи? Защо закъсняваш за работа? Шефе, паднах от 5-ти етаж. Ти цял час ли пада? Гавровче, тати, искам да ям. Засрами се, сине. Аз исках да стана космонавт. Как е в затвора, сине? Добре е, мамо. Хранят ни, обличат ни, лежим, спим. Браво, сине. И да слушаш, за да не те изгонят. О, неразумни юроде! Поради що се срамиш да се наречеш българин? Ти, мама, на националите гледала си. Националите по футбол, знаеш как се изложиха? Докторе, защо ме накарахте да се изплеса с език, а даже не го погледнахте? Пита пациента. Исках само да напиша рецептата на спокойствие, на тишина. Честито, вие печелите 1 милион лева от национална лотария. Какво е първото нещо, което ще направите сега? Ще си закрия Фейсбук профила. Ти може и да не съм го довършил или е така, не се сещам. Понеже се смята за нещастен. Защото е пенсионер. След срамна загуба по футбол с 0-8, вратарят решил да се маскира, да не го бият полиците, като дядо с брада, шапка, мустаци. И за да е спокоен, отишъл при една бабичка и я пита: познаваш ли ме? Да, ти си нашия вратар. Как се сети? Ами аз съм треньора. Всички са маскирани. Смъртта казала на Бог: най-интересни и забавни ми са тия с здравословния начин на живот. Ако жена ти те попита: как мислиш, дебела ли съм? Единственият правилен подход е да се престориш на умрял. Скъпа, бижутерийният магазин беше затворен, купих ти кисело мляко. Днес видях на улицата мъж, който разговаряше с кучето си. По всичко личеше, че песът го разбира. Върнах се вкъщи
И разказах това на котката ми и много се смяхме. Дядо Попе, откъде имаш този джип? Абе, аз се молих за колело, ама май съм прекалил с молитвите. Бабо, направихме ти преглед, който установи, че си напълно здрава. Обясни още веднъж от какво се оплакваш. Задъхвам се. И кога се задъхваш? Когато хукна да гоня автобуса до следващата спирка. Споделих с жена ми, че искам да бъда кремиран. Записала ми час за четвъртък. Благодаря на всички, които ме посъветваха да лекувам депресията си с натоварен график. Сега пак искам да умра, обаче нямам време. Габровец пита приятеля си: защо закъсня за работа? Стиснах повече пастата за зъби и от сутринта до обяд я събирам. Да я върне обратно в табичката. Семейният живот така закалява мъжа, че страха от задгробния живот изчезва. Към края сме. Катаджия влиза в зъболекарския кабинет. Зъболекаря го посреща със сияеща усмивка. О, господин полицай, това сте вие, дето ме глобихте за превишена скорост. Моля, седнете и настанете си удобно. Нямате толкова зъби, колкото ще ви извадя. Нямате толкова зъби, колкото ще ви извадя. Тие, дето си мислят, че без любов може да се живее, явно не са ми инспирали топлата вода. Такси, колко ще ми вземеш до центъра? Габровец: 5 лева. Ами ако взема и жената, пак 5 лева. Видя ли ма? Нищо не струваше. Всяка чаша ракия скъсявала живота с 10 минути. Смятах, умрял съм още в турското робство. Работник пада от многоетажен блок. Отгоре колегата му вика: Колю, давай по-бързо, че една тухла лети след тебе. Една тухла лети след тебе. Уважаеми млади дами, които може би съм направил, нагробил или наранил, мили мои, не се тревожете за нищо. Намери се в живота ми такава проклетие, която ми отмъсти за всички вас. Депутат срещнал селянин и го попитал: ти колко си учил, бе, байно? Байчо: завършил съм 3-то отделение. Аз съм завършил основно, техническо и 2 висши образования. Общо съм учил 25 години. Селянина му казал: мале, толкова учени, че нищо не си знаел, бе. Толкова си застанал, че толкова си учил. Пена се гримирала, Вутия подкача: Пено, да знаеш, че за мозъка грим няма. Още няколко. Катаджия спира автомобил на улицата. Госпожа, трябва да ви глобя, защото кучето няма право да пътува на предната седалка. Но моля ви, той е от плюш. Породата няма значение. Никой не е над закона. Иванчо, къде пише колко килограма съм? Бабо, слез от лаптопа. Гинома, от 50 години сте женени и още му казваш скъпи. Каква е тайната? Забравих му името Гинче.
Гинче, скъпа, тази супа е развалена. Тоше, Яши, не се притеснявай. Утре е почивен ден. Минчо, що не вземеш да си купиш една кола? И за какво ми? Мен като ми е готино, ме вози полицията. А като ми е лошо, ме вози бърза помощ. В интернет. Здравей, къде си? Изгубих се в реалността. Продавач към малко дете. Сигурен ли си, че те изпратиха за 5 кг бомбони и за 100 грама картофи? Ало, скъпи, купих си нови страхотни бутуши. Само за 2000 лева. Аре да ти позвъня по-късно, че сега не мога да псувам. Последната. В аптеката имате ли нещо ефтино за отхрачване? Да, снимки на депутати. Кажете с няколко думи, защо е важен смеха, какво разрежда? В смеха ума, сътворението изчезва, улеква на душата, лекотата води към душата, към същността. Говорим за чистия смях и лечител си. Допустиме и учителя допускал много шеги и още има цели книги.